почисти. Можеш ли да кажеш на Чагани? Тя ще да почисти. Със сигурност. Ти си го накарал да чисти, нали? Безсрамник! Той е твой зет. Нямаш ли малко срам? Мен може да не ме уважаваш, но поне уважавай зет си. Вие доста сте без причина, към ли? Всички бяха тук. Попитай ги дали съм направил нещо. Попитай Мадав, майка или мъжа си. Направих ли ти нещо? Кажи, батко. Това вече новото свързано. Кое е това дете? Погледни я добре. Ще я познаеш? Не можеш ли? Не я познавам. А ако те попитам, кой ти е най-близък на този свят? Тогава... Тогава. Да прообясни двамата ми синове. Помисли си. Няма ли друг? Никой не ми е по-скъп от тях. Явно не помниш. Или не искаш да си спомниш. Както лелята на Кришна Кунти е била наричана майка на 5 синове, а всъщност имала 6. Така и ти се смяташ за майка на 2 синове. Това е дъщеря ти. Онази, която си изхвърлила след раждането й. Нимбули. Не, тя не е моя дъщеря. Не може да бъде. Аз не съм раждала това момиче. Как може да е моя дъщеря? Това е лъжа. Пълна лъжа. Не е лъжа. Дъщеря ти е жива и си пред теб. Попитай сърцето си. Не ти ли си иска да я прегърнеш, поне за малко? Какво говориш? Как една майка няма да познае детето си? Иска ти се да го прегърнеш, когато е твое. Не знам защо се опитваш да ми натрапиш това момиче.